Здравейте, приятели! Аз съм Петко. Вие слушате Рацио Уикли, седмичния подкаст на Рацио за най-интересната от света на науката през изминалата седмица. Започваме нов сезон. Годината вече е 2024. Записваме на 20 януари по добра традиция за много години на всички. Надявам се, че сте се прекарали чудесно празниците и ви предстои една наистина хубава, плодотворна и най-вече здравословна година. Днес съм тук с Никола Кереков, който изглежда ужасно. Благодаря ти, Какво стана, Никола? Еми, но, как да ти кажа, смисъл, рисково е пребиваването на улицата на София в днешно време. Пътя на сам установих, че и климатиците са станали много нагли. Първо те спират и ти искат 20 сетинки, ако не им дадеш и се хвърлят върху главата ти и скачат няколко пъти. Всичко е наред. Ще Всичко се живее, е наред, да. Ще се живее, но да, Няма започваме да е първия, първия епизод от новата ни година. Започваме го ударно. Ударно, буквално. Да. Никола нахлу преди около 30 минути в студиото с ръка на челото и отворена рана, един климатик го цапардосал в главата. Да промивахме рани. Тук беше интересно. Да, ще гледате Никола с тая лепенка известно време. Но това не ни спря. В никакъв случай, да, продължаваме напред, както е казал да, великата легенда, да не говорим за тази да, с, легенда. Да, с, с, с оглед на това ми <към> е много любопитно, дали. Как сте преживяли нашата липса, нашите слушатели, толкова време? В смисъл, как, как изобщо сте живяли без нас? Вероятно сте повтаряли Ти... стари епизоди, за да си спомните за нас. И сигурно много сме ви липсвали, но ето, че ние се връщаме отново. И интересното е, че преди нова година имахме една много интересна инициатива, свързана с една анкета, която бяхме пуснали към вас, с цел да помолим нашите слушатели и зрители за фидбек, да, за фидбек, да ни кажат, какво харесват, какво не харесват, да ни дадат някой интерес препоръки, но интересни неща излязаха hmm. от тази анкета. Ако сте наш слушател или пък дори ако ни слушате за първ път, а, но сте пропуснали да попълните тази анкета, все още имате шанс, тя продължава да бъде отворена. Тук съм събрал някои интересни коментари, <съща> които Петко искам да споделя с теб. Аз съм сигурен, че ти не си ги виждал, така че ще сте много интересни. Да, Не двамата справяме много добре с комплименти, Никола. Сега само... Аз съм пробрал само тези, да... които ни харесват, между другото. Много така съм по е... по е... Хубаво. Повечето да не ни харесваха въобще, което аз напълно го разбирам. Да. Виждам какво точно мога да харесва. Да, да, скъпи слушатели, дръжте се, ще си се хвалиме сега малко. да, дръжте се. Значи, ето интересен коментар. Не си спомня точно от кой потребител, просто защото анкетите са... А, а... Анонимни. Анонимни, разбира се. Както трябва да бъдат Без анкети. Кой стои за тях. А, та, ето, слушай, Петко. Какво харесвате в нашия подкаст? Yeah. И ето, поднасяте научната информация на много свеж и интересен, по много свеж и интересен начин и доста често сте супер забавни. М доста често. Е. доста често. Да. Доста често, което вероятно означава по 2-3 пъти в годината. Да. Мене ми харесва множественото число, че поднасяме научна информация. Аз не си спомня кога за последно съм поднесъл научна информация Поднасящ, в този подкаст. Е, Поднасяш явно. Хубаво. Хората го оценяват. Да, те говорят за, за теб и твоето алтер его, Никол. Всичките ти идентичности. И друг коментар. Много добре подреждате разговорите, излагате чисто тезите, Качеството и картината на звука е топ. Дърп. Жоро, ти си. Тук можеш и да си дебиш, изчервиш качествено. Не сме виновни ние ужасните ни гласове, ами а, нашият оператор Жоро и аудиоинженерът ни Явор Пачовски да, са който... хората, които трябва да вините за това топ качество, Петко. Как ти звучи топ качество? Направо е К, като за износ. Като, като за аршина да, е да за за износ. <сък> вносно, много е <сък> <Никола. сък> Най-много ми допада изключително естествения ход на разговорите ми. Те са естествени, защото няма какви други да бъдат. Ние сме, в смисъл, ти си структурираш някакви неща, Никола, защото си подреден човек. Аз за сметка на това само съм... Подкаста е нещо, което на мен ми се случва, а не нещо, което правя. Така че това може би прави подкаста по-естествен. Защото не знам какво предстои. <сък> Може и следващия коментар ще бъде. Ще комуникираш, Никола, темите по достъпен начин, дори най-сложните теми. Тук съм. И аз съм на кантар. Горе долу, да, на кантар съм, защото аз половината неща, които ми ги разказваш, никога не ги разбирам. А, но не знам, може да се дължи на това, че не внимавам. Даваме актуална информация, особено цени разнообразието от теми, които засягате за някои от тях, дори не би ми хрумнало да се интересувам. Да, това е да имаш Никола за приятел и е саратник. <laughs> а, може да ти здрави главата всеки път. Никола Кереко винаги изнамира любопитни факти и примери. Ведри сте. Никола, аз приближавам 38-та си година. не се чувствам ведър, но <сък> да. Отколкото сме видри. Точно. <сък> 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 да. Никога не е скучно. Добре, хубавото е, че не профанизираме науката. Е, това е много готино. Как се профанизира наука, Никола? В смисъл, че да, да, да... Явно се случва. Ами, ние сме го и виждали, ако трябва да сме честни. Случва се, да. да, да. да. Ама това не е като да, да използваш профанни изрази или неправилни не, епитети, по скоро епитети, по-скоро да вероятно, впрягаш, за да. има предвид човека Аха. с, с цел нещо да, да бъде по-лесно от широките маси да се докара до ниво, в което е тотално изпошлено, ако мога да, така да, да се изразя. Да. И това е нещо, което трябва да кажем, че ние се опитваме да правим целенасочено. Аз конкретно винаги, да. винаги съм опитвал да правя това. Няма как да изкривя себе си. Аз по а, образование и призвание до известна степен съм учен и начинът по който подхождам към темите е точно такъв научен. Да. И се опитвам всячески да държа хората. Нашите слушатели са причастни с това да се опитват да намерят красотата, да имат търпението, да изслушат финните детайли, особено по отношение на някои сложни механизми, биологични системи, за да оценят тяхната елегантност. Това да. е нещо, което винаги съм се опитвал да правя. И, и мисля, се радвам, че, че остава незабелязано. Нали? Еми, да, дори, дори Никола, съдейки по някои от коментарите, улекотяваше трафика на хората, което освен нали, <laughs> ние да амбицираме хората да знаят повече и да виждат красотата в науката, а, да улекотим тяхното преживяване в колата, всъщност една от основните ни цели, така че се радваме, че я постигаме. Абсолютно, ето и а, имахме интересно запитване конкретно към нашите патреони, нашите спомоществователи, които не ни изоставят и продължават да ни черпат по дюнер и бира всяка, yep. всеки месец, някои повече а, тъ, един интересен въпрос който им зададохме беше какво бихте казали на хората, които се колебаят дали да станат патреони. Сега знам, че една съществена част от нашите слушатели се изчервяват в момента. Винаги съм искал да бъда патреон, ама се се колебая. Ето, mm -hmm. вижте поводите, а, които подчертават нашите <coughs> патреони. Ето, първия ще го прочета аз даже. Бих казал, че с тази сума. Тези хора, съответно, хората, които искат да станат патреони, подкрепят съвременните будители да комуникират наука пред обществото по възможно най-добрия и смислен начин. Е, yeah, бе. Съвременните будители. Съвременните будители използват и Е, бебе. Това е... Пощо yeah, <laughs> нали? <Това> е... <laughs> го направи. Аз не си падам по татуировки, Петко. Не знам ти дали имаш на тайни места скришни, но съвременен будител е нещо, което бих си татуирал. Йоу! <laughs> Висша проява на солипсизъм никой. но действай действай да когато... дай ни, дай ни още един полтайът някой друг а, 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 а когато искате да подадете ръка на едни млади умни хора но сте много далече не знаете друг начин как да стане това Патреон е начина. Това също е един хубав, хубав коментар. Но на мен любимия ми е този, който обикновено сме свикнали да слушаме на, не знам, на плажа или по мачове, нали, който разбира, тук се спира. А, лаконично, красиво. Красиво Абсолютно. казано, добре Кратко, казано, да. точно и ясно. Иначе най готиният според мен си остава. Най-добре похарчените пари за какъвто и да било абонамент, с което хората директно изтвърлиха Netflix, HBO-то си, там Apple TV. 是。<laughs> <laughs> Едва ли? Не, но тук е интересно, защото да, повечето а, наши слушатели вероятно не мислят за, за това, което правят като за абонамент. Но само да припомня всъщност, че подкрепяйки ни в а, сайта Patreon, вие получавате достъп и до доста допълнително съдържание. Адхок такова в нашия Discord сервер, където може да питате Никола всякакви неща и той, бога ми как намира време да отговаря, не знам. Но много интересни дискусии вървят в Discord сервера и а, съответно допълнителните ни тематични епизоди, които записваме всеки месец а, които обикновено се фокусират върху една конкретна интересна тема. А, това са нещата, които получавате за, така, за това, че ни подкрепяте и сме ви благодарни. Ами да, това бяха май нещата ни, което искахме да споделим. Това е така наречения housekeeping, както се казва в, в подкаст «Целената». Mm -hmm. А, благодарности на всички, които попълних анкетата. Отново нали, призваваме ви малко фидбек, включително и негативен би ни бил изключително полезен. А, и разбира се, подкрепете ни в Patreon, ако комуникацията науката е една кауза, за която може да застанете. Мисля, че ние сме така добрия инструмент това нещо да се случва. А ви, Трай, добре? че като чуя инструмент, и се сещам за един бивш главен прокурор, който беше инструмент на Бога. А, <laughs> верно, той така се беше. Това, това е дори по- по-арогантно от това да си татуираш съвременен будител на на Бедера. <laughs> Добре. Еми, хубаво. Uh, 2024 година е, Никола, решихме като за първи епизод за тая година да се фокусираме също върху изминалата и да подбереме най-значителните неща, които са случили през изминалата 2023 година mm -hmm. в света на науката. Подбора е изцяло твой. Mm -hmm. uh, и uh, сега, uh, аз мисля, че е редно, вероятно повечето от нашите традиционни слушатели знаят, че ние подхождаме към всички месеци през, през, така, в рамките на годината. А, и януари традиционно е нашия месец на данните. Mm -hmm. а, месец на данните, в който се фокусираме върху неща, като данни. Изчислителна мощ, изкуствен интелект, транзистори и всякакви такива работи. Mm -hmm. а, и съответно, в този месец на данните сме подготвили ли, на камара събития, които може да проверите в, в нашия в нашия вебсайт. И, съответно, част от темите, които сме подбрали в рамките на месеца, са свързани и с тази малко по-широка тема. А, много се радвам, Никола, че за пореден месец имаме подкрепата на Ontotext. Те традиционно подкрепят нашия а, месец на Big Data. Ontotext да ви припомня, тъй като вероятно вече знаете, развиват продукти и решения в областта на семантичните технологии, алгоритмите за анализ на текст, машинното обучение и управлението на големи масиви от данни, приятели, неща и словосъчетания, които така събират а, в едно изречение бъдещето. И все повече трябва да свикваме с тях. Би Абсолютно, да. Ежедневно. Да, и а, наистина а, Ontotext Text са така, един, една много сериозна компания, която е на cutting edge на тия технологии и техните решения се използват във водещи финансови, фармацевтични и медийни компании. Те винаги си търсят съмишеници и може да научите повече за отворените им позиции на www.ontotext.com наклонен черта Company Careers линк в описанието на епизода. Точно така, Петко. И преди да продължиме с обзора на най-интересното от света на науката, само да кажа на тези от вас, които са ни слушали всички епизоди, не знам какво за хора сте за пореден път, благодаря ви, но сте психопати. И специално за тази част от тях, които пък си изпомнят каквото са слушали, вероятно си казвате, да, бе, ние вече. Тия неща сме ги слушали. Ще ви кажа, нали, този обзор, своеобразен обзор на най-интересното от света на науката, със сигурност ще покрие теми, за които вече сме си говорили. Но ще има и други интересни неща за качки, включително неща, които, признавам си, съм пропуснал. Но са доста интересни и значими, наистина. Да. За... Пък и повторението е майка на знанието Нико. Да, за затвърждаване. Е, е, ако помни, е. дай да затвърдим на материала. Да, говорики си за. Изкуствен интелект, няма как да не пропуснем факта, че тази година е поредната, втора поредна година, белязана от огромния прогрес на изкуствения интелект в най-различни сфери на обществото, економиката, индустрията и така нататък. И докато всички сме концентрирани върху огромния прогрес на големите езикови модели, като чат, GPT, GTPT, 4, ЛАМА и така нататък, и факта, че те ще дойдат и ще ни откраднат работата и директно ще ни връчат уволнение. Нали, всички основно на там бяха а, насочени медийния интерес mm -hmm. и цялостното отразяване. Но междувременно под, под нивото на интерес на медиите се случваше една истинска тиха революция в една друга сфера и това е сферата на медицинските изследвания и конкретно молекулното и фармацевтично инженерство. Нещо, което Постигна огромни резултати тази година. А, можем да започнем с кратка предистория, че преди две години изкуствени интелект и по-конкретно алгоритми, базирани на изкуствен интелект, такъв например е а, на Google AlphaFold 2, разгадаха как се нагъват протеините. Това беше една от големите новини в някои от предишните ни обзори, предишни години. А, но през 2023 година, тъй като те буквално успяха да нагънат всички протеини, които са ни известни. И не им остана работа. А тези yeah. алгоритми си търсят работа. И те намериха такава в лицето на това, че започнаха да генерират радикално нови молекули, които никога преди това не са се срещали в биологичните системи на планетата ни. И по този начин, на основата на изкуствен интелект и такива базирани на изкуствен интелект молекули, са разработени до момента над 200 нови. Невиждани до сега медикаменти, като поне 30 от тях вече са в клинични изпитвания при хора. Като изкуственият интелект беше използван и при разработването, ето конкретни примери ще дадем, при разработването на нов антибиотик първия нов антибиотик от доста години насам, а, срещу една конкретна бактерия, която се казва Акинетобактир Балмани, която бактерия е отговорна за редица вътреболнични инфекции, а, и обикновено заразява хора, които са на, в лошо физиологично състояние, примерно в момента са на вентилатор или са на някаква друга поддържаща терапия, в която не са в съзнание. Имунната им система е отслабена. А, да при тях такива вътре в инфекции направо процъфтяват. И за съжаление, конкретната бактерия много рядко се повлиява от съществуващите антибиотици и други медикаменти. И а, всъщност това, което учените са направили за да открият този антибиотик, е, че те са захранили. Изкуствен алгоритъм на базата на изкуствен интелект, с данни за близо 6700 съединения и ефекта им върху бактерията, след което са оставили този изкуствен алгоритъм да смели тази информация и за около час и половина след това този алгоритъм е изплил над 200 кандидат-медикаменти, които според него биха влияли чудесно hmm. на инфекция с тази бактерия. Учените са селектирали 9 от тях, а един от тях се е оказал изключително обещаващия. Абалцин, който е най-новият антибиотик, който ще бъде съвсем скоро, не съвсем скоро, но да кажем до 2030 година на разположение на Съответно, медиците, които се борят с тези упорити инфекции. Отново само за час и половина. За час и половина е свършил нещо, да. да. А, иначе, една друга компания, Silicon Medicine, а, която е базирана в Хонконг, забележи. Това е една малка биотехнологична компания. Къде не става дума за гигант, фармацевтичен гигант. Размерите на тези, за които всички сме чували а, и за които сме чували различни конспиративни теории, как ще завладеят света, или че ни лъжат, или че крият лечението за рак и така нататък. Тук става дума за една малка фармацевтична компания, която обаче стана първата компания, чието медикамент конкретно срещу белодробно заболяване, беше разработен изцяло с помощта на изкуствен интелект и достигна до фаза 2 на клинични изпитания. Напомняме на нашите слушатели, че след фаза 2 следва фаза 3 а след фаза 3 нещото излиза на пазара. Е, ти сега просто фърли някакви цифри. Напомни фаза 2 и фаза 3 какво Фаза 1 е? на клиничните изследвания, основно за да се установи безопасността на медикамента и не толкова да се гледа неговия ефект. В фаза 2 обаче вече акцентът се хвърля върху ефекта на медикамента, дали той дава задоволителен ефект при някакви сравнително средни по размер извадки от хора между между 80 и 300 човека. Докато във фаза 3 вече изследването се прехвърля на хиляди хора, Големите за да може хората да е достатъчно добра, като се търси и по-висока представителност, представителност от гледна точка на възраст, етнос, разнообразие, пол и така нататък. Сега, много любопитно е, че конкретно тази компания са се насочили към едно заболяване, което се нарича идиопатична белодробна фиброза. Това е хронично белодробно заболяване, водещо до прогресивно, необратимно фиброзиране и тежко увреждане на белите дробове. Нещо, което. Наблюдавахме, между другото, в крайните фази на COVID, в началото на пандемията, когато вируса беше супер агресивен, това, което се случваше при хората, че дробовете им се увреждаха, а след това тази тъкан, вместо да се възстанови и да възвърне своята функция, тя фиброзира. Фиброзирането означава, че се замества с така наречената фиброзна тъкан, която е съединителна тъкан, която не изпълнява същата роля. Тя има резервна роля, буквално да запълни дупките, които са образували на място, където е протекла инфекцията. При тези хора няма инфекция, но въпреки това, при 30 от 100 хиляди човека протича това заболяване. А, спонтанно, без ясна причина се развива заболяването и, за съжаление, то е с много висока смъртност. Без медикаменти, до две, между 2 и 5 години след диагноза а, хората обикновено умират. Така че, със сигурност, има нужда от развитието на подобен медикамент. Много по-интересното обаче е, че изкуственият интелект е изплю медикамент от Напълно нова група медикаменти. Нямаме нищо подобно, което означава, че този медикамент, излизайки на пазара, може да доведе до излизането и на други така, дъщерни медикаменти, които са форма на модифициране на този медикамент, които да дават още по-добри резултати, което означава, че този медикамент не е просто. Нали, Някаква форма нов медикамент, ами е начало, така, разклонение от което цяло нов дърво клас нов клас медикаменти могат да излязат да. от него. И още по-интересното е, че тази малка компания Капетко има. В момента освен този медикамент, който е направен излизането на пазара, има още две. Още два медикамента генерирани с изкуствен интелект в фаза 1 на клинични изпитвания и още 9 в предклинична фаза. Това е нещо, което обикновенно големите гиганти трудно си позволяват. Което означава, че изкуственият интелект прави нещата много по-лесни и съответно позволява на много. Повече и по-малки компании да навлязат в сектор, който до момента е доминиран и монополизиран от големите гигантски да. компании. Което е много добре за всички нас. Предполагам всеки човек, който разбира от економика, разбира до какво ще доведе това: по повишаване на конкуренцията, а, конкуриране за цени. В последствие това ще доведе и до по-добри медикаменти, на по-низка цена, и така нататък, и така нататък. А. Иначе изкуственият интелект през изминалата година даде изключително обещаващи резултати, които ни показват, че той ще ни даде нови възможности. Например, при откриване на нови молекули, мишени по повърхността на клетки, които искаме да повлияем. Например, ракови клетки, които не се повлияват от различни медикаменти. С помощта на изкуствения интелект можем да намерим такива целеви молекули, които Нормалните учени не са открили все още. Също така могат да се намерят нови приложения за вече съществуващи лекарства. Представи си лекарство, което от години е на пазара, може да се окаже, че в един момент е изключително ефективно срещу нещо, за което никога не е било тествано. Това е много полезно, защото това означава, че този медикамент може директно и бързо да бъде приложен за, за, новото, за новото заболяване. Прескача няколко фази директно. Абсолютно да. не се налага да чакаш Буквално в продължение на 10 години да, да се проведат всички тестове. А, също така, нови, по-добри медикаменти, включително и срещу редица нелечими до момента заболявания, както и генетични такива. А, така че, според специалисти, буквално е въпрос на време лекарствата вече да не се проектират от хора. И това е добре. Разбира mm. се, това не означава, че лекарството. Тано ще се генерират изкуствени интелекти и учените ще зарежат тази фаза. По-скоро изкуственият интелект ще е важен инструмент в тяхната работа. Да, това е важно се припомня, да се припомни, да не останат хората с впечатлението, че е, изведнъж изкуственият интелект започва сам да си проектира някакви лекарства и е, те си работят Същност, То ти го, ти го и каза като пример, uh -huh. а, че очакваме този нови антибиотик, как се казваше, обо... абалцин да. потенциално да се появи през 2300 година, чак на пазара, което ни показва всъщност, че ам, а, целият стандартен процес той бива ускорен в първоначалната си фаза, където изкуственият интелект всъщност може да идентифицира някакви потенциални Лекули, но всичко останало, което се изисква за да излязе едно, един медикамент на пазара все още си седи там, където си седи, с цялата му регулаторна рамка, цялата му а, административна тежест, клиничните изпитвания, които трябва да се проведат, и така нататък. И а, всъщност оценката каква е, че по-малко от не знам, едно на 10 хиляди новоразработени молекули всъщност достигат, достигат до пазара. Ще си остане все още толкова трудно всъщност да се, да се откриват нови лекарства, но със сигурност ролята на изкуствения интелект тук е, тук е значителна, тъй като аз си представям в тази първоначална фаза, ако не беше способността на изкуствения интелект да смила и обработва огромни количества данни, а, дори не мога да си представя какво е било преди това. Смисъл, ровиш се в, в какво, в учебници, проветки да, да, да търсиш. Абсолютно много данни, човешки ум не може да ги побере изцяло да. и всъщност изкуственият интелект ни дава една друга гледна точка, която ние иначе не бихме имали. Точно така, да. да и, ам... Трябва все пак нали, да, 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 да аплодираме, че това нещо се случва и да не се плашиме толкова. Това наистина може да доведе до една истинска, истинска революция. А, и са необходими и технологични решения, които да опосредстват този процес. Тук отново с огромно удоволствие Текст са едни от хората, които имат готово технологично решение, което е базирано на изкуствен интелект. Аз също съм го виждал това нещо hmm. в, в техните офиси. А, така, това решение, нали, той е решение, то е свързано с семантичните технологии, нарича се Target Discovery и то участва именно в целия този е сложен и дълъг процес, който а, описахме преди малко. А, реално, софтуера се опитва да намери а, кои са потенциалните молекули, които, които могат да ни дадат а, някакви нови нови решения. А, и това се случва тук в България. Да не си го представяме, че е някъде абстрактно в Пало -Алто, или в Сингапур или в Хонг Конг. А, се случва именно, именно тук. А, повече детайли за работа на текст в това направление може да откриете и в линковете им към епизода, ако ви е наистина интересно. Добре, Нико, другата голяма революция, която се случи, ние от за изкуствен интелект говориме страшно много, но има и друга тема, за която говориме страшно много а, и през последните години, може би, откакто е тръгнал подкаста и това е Криспър. Абсолютно, този Айде, пак. невероятно гениален метод за бързо, лесно и сравнително точно редактиране на нашия геном, което е страхотно, макар да звучи и леко приско. Но всъщност голямата новина от тази година беше, че буквално в край беше одобрено официално първият медикамент, първата света терапия базирана на геноредактиране с метода CRISPR. Става дума за медикамента Казгеви за лечение на сърповидно клетъчна анемия и бета-таласемия. Ние сме си говорили в предишни епизоди за него. Само ще спомена накратко, че и двете заболявания всъщност се причиняват от мутация. Тоест, .е. те са генетични заболявания. Причиняват се от мутация в един и същи ген. Генът на бета-глобина, но просто в различни части от а, този ген. А, бета-глобина е част от молекулата на хемоглоб това е молекулата, която пренася кислород, и основна съставка на нашите червени кръвни клетки, които го носят из тялото. Съответно, въпросните мутации водят до малформации в структурата на червените кръвни клетки, което нарушава способността им да пренасят кислород в тялото ни, което не звучи добре, нали? Така. Не звучи то и не изглежда много добре. Това е реално хемоглобина от кръгла молекула става сърповидна. Както Точно така, както можеш да видиш, а, това е сърповидно. При съповидно, клетъчната анемия изглеждат като вретена по-скоро, да. а не характерните такива а, изцяло кръгли. А, пък а, напречното им сечение е като да. гиричка, нали, всички сме го учили това в. А, а, в от, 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 гимназиалния си клас по биология. Да. А, но, съответно, при хората с а, тези а, малформации, техните червени кръвни клетки изглеждат фундаментално различно. Толкова различно, че ако ги видим на микроскопски препарат, може и да не ги познаем да обикновените хора. А, и, да, и може би е редно да кажем, че страдащите от а, сърповидна анемия а, хора, всъщност, начина по който болестта се манифест, манифестира е тотално. Те лишават способността за нормален живот, хронична болка, липса на енергия, изключително неприятно и гадно заболяване. Аз още си спомням, като излезе тази новина, с, за която ти нали, сега ще разкажеш малко по-подробно, като излезе тази генна терапия, имаше едно ам, изключително вълнуващо чак до разплакване интервю с дамата, която е преминала през тази терапия. Дама беше, нали? Виктория, Виктория Грей. Да, Виктория Грей, а, която... Е първият човек, на който е приложен криспър изобщо. Да, и а, за нея сещам се за думите на Артар Кларк, нали, който казва, че всяка достатъчно развита технология е не неразграничима от а, магия. А, тя буквално го описваше по този начин. Нали. Mm -hmm. От днес за утре живота ми тотално, тотално се промени. Начина по който описваше как се живее с сърповидна анемия и начина по който се чувства сега, наистина контраста тогава а, и погледа на тая жена, която изглеждаше сякаш беше освободена от тонове, тежести и болка, така наистина показва. Какво значение има всъщност за хората, които, които страдат от това заболяване, но може да разкажеш сега за малко повече за механизма, да. ако искаш. Освен Виктория освен Грей, трябва да кажем, че всички участници в клиничните изпитвания, които са проведени до момента, показват огромен, огромен да. прогресиране като нивото на възвръщане на? Способността им да живеят премахване на симптомите и най-вече липсата от необходимост от кръвопреливания, които да. при тези хора трябва да се случат буквално а, веднъж месечно или дори по няколко пъти седмично при по-тежките случаи, а, изчезва. М. Така че абсолютно вълшебство е. е тази терапия, иначе, ние сме си говорили в предишен епизод, някой, ако иска, може да се реферира към него за повече детайли. Накратко, какво представлява терапията? Изолират се стволови клетки от пациента, върху тях се провежда генетична редакция, която а, по е малко по заобиколна форма, изключва този дефектен ген и включва един резервен ген, който ние имаме за хемоглобин, който по принцип се използва докато сме още в отробата и в първите няколко месеца след раждането, след което той се изключва при нормалните хора. А ние всъщност можем да го използваме отново, yeah. изключвайки дефектния, той, този, който сме използвали в тази, тези ранни етапи на, на нашия живот. А, не, че е лош, Малко по-лоше от нормалния, но когато нямаш нормален, и той е върши работата, даже е много, много по-добре, както виждаме от резултатите. А, сега интересното е, че и след като се проведе въпросната генна редакция, е, компонентите на CRISPR, тези, които извършват това рязане на ДНК, заместване и така нататък, се премахват и тези клетки вече модифицирани. Uber клетки, ги наречем, те се връщат обратно в организма и по този начин работи терапията. Сега има и други терапии, които се опитват да интегрират, в смисъл, защото в случая uh, CRISPR не се прилага в тялото на пациента протича изцяло извън тялото. И тук логични въпроси е добре, да, ама това нали, няма да ни върши работа за всички видове заболявания генетични. В някои случаи ще ни се наложи да го сложим вътре. Как ще го добавим? И ние вече сме говорили за такива много готини постижения, които също са напряга на одобрението. При тях се използват наночастици, вътре в които се поставят забележи, тук има комбинация между две революционни технологии. Това е информационна РНК технологията, която се използваше за вакцините за COVID и CRISPR. Тоест mm -hmm. в такава РНК ти кодираш компонентите на CRISPR, слагаш ги вътре в клетка, клетката си ги произвежда, клетката по този начин сама се редактира, променя се, след което тези информационни РНК се разрушават, защото те не, не могат да седят по повече от няколко дни, да кажем, 48 да. часа в клетката и а, вече имаш променен променя на ДНК. Толкова това е, е елегантно това, е, това толкова е елегантно. Безумие, като се замислиш, че буквално преди, нали, в средата на 20 век разбрахме какво е ДНК, а вече можем да, редакти... да редактираме себе си. Наистина е потрясаващо, и всъщност, одобрението на тези медикаменти в края на тази година <към> дава огромна надежда, че много повече такива медикаменти ще продължат да бъдат одобрявани и преследващите, с което да се адресират редица заболявания, които до този момент не са имали никакво лечение. Да. Предполагам, че а, има и сред хората, които ни слушат, има хора, които имат различни генетични заболявания, които налагат хронично те да поемат различни медикаменти. Най-голямия плюс на тази технология на, на CRISPR и на геното редактиране е еднократното лечение напълно достатъчно. Да. Нещо, което е до момента доста рядко срещам в съвременната да. медицина. При хронични заболявания и такива генетични разстройства, много често се налагах пациентите да поемат медикаменти до края на живота си. А при CRISPR, буквално, еднократното лечение ти дава решение най-често, което е достатъчно за цял живот. Да. А Разбира се, те все още са скъпи, като всяка нова технология, но... А... Правителствата се заглеждат много сериозно в тях, защото правителствата си правят сметка дълготрайно. И обикновено може да се окаже, че в крайна сметка е много по-изгодно да се покрие скъпата терапия на такъв пациент еднократно, отколкото за целия му живот да му даваш медикаменти, които дори не му дават същото ниво на подобрение, каквото това е еднократно лечение. Така че страхотна, страхотна възможност, много добри новини. Има и още повече новини, че технологията. Продължава да се развива. През последните а, няколко месеца имаше страхотни новини от а, още поне два нови метода, които са модифицирана форма на CRISPR, която е много по-точна, защото това е едно от основните опасения. Да сложиш ножица, която да ти реже генетичния материал е, е винаги доста рисково, и звучи рисково и всъщност CRISPR в класическата си форма прави много грешки. И това беше едно от големите опасения за опасност от странични ефекти, включително отключване на ракови заболявания и така нататък. Но новите модифицирани версии на CRISPR са много по-леки, много по-лесни, много по-точни и правят много по-малко грешки. Такива са, например, Prime Editing, Base Editing и те първа ще се развиват нови още такива технологии. Много се радвам, че децата ми ще растат в такъв свят, Никола, който ще дава все повече възможност. Това се случва сега. Естествено, ние, човече, имаме способността да винаги да виждаме а, чашата на. Половина празна и съм сигурен, че така както в момента а, има съпротива срещу ГМО продуктите, така и ще има съпротива срещу ГМО хората. Не, не, то Ние отваря, самите ще се превърнем в модифицирани организми. Отваря, в отваря редица етични въпроси това, да. нали? Защото а, винаги, винаги, когато се опитва да се прокара някаква такава високотехнологична, но рискова технология, тя винаги се опитва да се <към> бъде облечена в това колко е. Uh, самарианска, как е насочена към доброването на хората и ще подобри. Но много по-малко се говори за другите рискове, защото тук логичният въпрос добре, окей, okay, uh, това нещо го прилагаме на болни хора, оправяме им живота, обаче... Що пък да не го приложим и на здрави такива? Ой, е, бебе. И това отваря доста въпроси по темата за, за генетичния допинг, за да, тези да, да. различни видове подобрения, а и факта, че CRISPR технологията е толкова лесна, буквално човек с необходимите умения може да го приложи това нещо в кухнята си. Да. Така че. Това е рисково. Да, не знам, при, при всичките му рискове, аз имам малко може би радикално гледаще към, та, към, към, към тая тема. Аз мятам, че ние сме морално задължени. Дори да използваме тази технология, за да подобрим човечеството, но естествено с всичките, всичките му условности, но тая тема подробно е разглеждана в а, множество епизоди в серията Воксник или включително да ви изпрати при а, нашия приятел Стоян Ставро и Любов Бабуров. А, може там да чуете много пространствени разговори, където се обсъждат точно моралните и етични аспекти на тая технология. Добре, първият синтетичен човешки ембрион звучи достатъчно ужасяващо никола, за да си говорим за етични дилеми. Да, това също се случи през миналата година, покрихме го на кратко. Какво се случи? Ми учени от университета в Кембридж и Калифорнийския технологичен институт, къде другаде? Yep. обявиха за успешното създаване на първия синтетичен човешки ембрион. Сега какво е това нещо? Ембрионът е получен от препрограмирани стволови клетки и всъщност представлява така, зачатък на нов човешки организъм, при който нямаш нужда от сливането на сперматозоид и яйцеклетка. Да. Нещо се получава от една стволова клетка, която бива модифицирана по определен начин и води до нейното трансформиране в нещо, което наподобява ембрион. Толкова добре го наподобява, че абсолютно точно симулира най-ранните етапи от развитието на човешките ембриони, това са първите две седмици, а, за които обикновено и в момента нямаме необходимите данни, така че а, тези синтетични ембриони ще ни помогнат много за това ние да разбереме какво се случва в тези най-ранни етапи на развитие и най-вече да отговорят на редица въпроси, които са свързани с а, безплодието при жени, както и как да се избягват или поне да се предсказват спонтанни аборти и така нататък. Да. Така че голям, наистина, наистина голям успех. Това обаче не означава автоматично, че те синтетични ембриони, а, които буквално нямат нито майка, нито баща, а, как? Това не означава, че от тях ще се развиват бебета. Нали? Учените... За сега. За сега. Uh, учените са блокирали развитието им на 14-я ден, но предишни експерименти, които са правили учени при животни, при които са постигнати сходни резултати, отново са получени ембриони uh, с използване само на стволови клетки, без uh, сперматозоиди и яйцеклетка. Uh, всички предходни опити да се получи от тях здрав организъм. И, и реална а, бременност, от която да се, да се роди здрав организъм, са се провалили. Uh -huh. Така че, божествената искра, пет, е някъде там. Еп, yep. Да. Не, не, знам, аз всъщност като прочетах тази новина и си казах, окей, още един а, така, апокалиптичен сценарий отпадна. Э, сценарий, който Children of Men, мисля, че се казва филма с Клайв Оуен, където човечеството лека по лека Абе, така, появя, появя се, появя се, масов стерилитет. Да, но э, това е предвид, нали, че това е един, едно начало на една технология, която потенциално би могла да се справи с един такъв... Мога да ни спаси, э, ако, е ако се, се случи сценарий, Аз го гледах да. наскоро този филм. Брутално як, много хубав филм. Великолепно заснет. Да. В смисъл, той не е много нов, ако не сте да. го гледали, изгледайте го, филма си заслужава. Много готино е направен, много изключително емоционално направен. Това нещо, което малко ме издразни, яко бритише. Яко бритише? Яко бритише. Що това те дразни? ами, ами, ами а, а, Мен по принцип не ме дразни, аз mm -hmm. харесвам британския хумор, ама в началото на филма беше направо агресивно британски. Направо. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. И отношението там към а, миграционните процеси и така. Няма да развалям. Да, няма какво, разваля, научихме нещо за тебе, Никола е британофил, британофоб, пардон, не, да, е това не го знаех не, за тебе. Не, никога не съм бил просто на истинни в повече, но иначе филма си заслужава. Супер, добре. Трансплантации, Никола, случваха се също доста странни франкенштайнови съвсем? истории. Да, съвсем наскоро, буквално преди няколко месеца, даже в един от предходните си епизоди говорихме за това, първата трансплантация на човешко око, Цяло човешко око. Това е наистина много голямо постижение. Дори пациента, тъй като пациента, на който е приложено, все още не е възвърнал зрението си, а и повечето лекари, които го наблюдават, смятат, че той едва ли ще успее. Mm -hmm. Въпреки този своеобразен неуспех, това отваря пътя към. Следващият успех, защото нямаше как да се получи от първия път, ако да. никога не сме пробвали. Докато в случая учените са направили много сложна операция, при която са свързани както оптичния нерв, така и кръвоносни съдове, и в крайна сметка органът е бил много здрав и добре кръвоснабден. Това а, са докладвали офталмолозите, които Което са начал, да. Което е страхотно начало. Но всъщност нещо много по-интересно съм пропуснал и в последствие, а, като четох интересните новини през изминалата година го видях и това е, че инженерия и учени от университета в Миннесота са доказали, че дълготрайното съхранение на органи при свръхниска температура е възможно като забележи, те са трансплантирали размразен бъбрек в плъх. Бъбрекът е предварително замразен, след което е размразен, трансплантирали са го на плъхчето, дали са му известно време да се възстанови и органът е възвърнал своята функция. Че искаш да ми кажеш, че пилишките дропчета, които са ми в фризера в момента, потенциално биха могли да, да бъдат... Не. Вече не. <laughs> не, не. А, оказва се, че има, има чалъми. Защо до момента не се е случило това? Ами оказва се, че всичко е изисква определени технологични скокове и всъщност ученици са използвали нови технологии, които те сами са разработили, като при раз замързяването са използвали специални вещества, криопротектори, които пречат, пречат за образуването на кристали вътре в клетката. Абе, то това, не, то това е и основният проблем при тези криокамери, които разни Милиардери се замразяват, за да се събудят. Са. Тук. Те са чао, да. Но то. но, Проб. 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 при Проб. че Проб. Проб. за Проб. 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 Това решава ли и другия проблем. Някой ден. още не знам. Не знаем, не е приложено, но за съжаление, те, които са избързали, не са си приложили. Да, между междузвездни много... пътувания, Никола, ето, може да станат ето, ли? Да. Та, те, тези а, защо се образуват кристали, ами? Защото клетката какво съдържа над 90% вода? И всъщност при замръзяването, водата при преминаването и в твърдо състояние образува кристали, които много често имат а, такава много правилна геометрична форма и приличат по-скоро на остриета вътре в клетката, и те буквално могат да нарежат всички вътрешни структури, да. а, мембрани и така нататък, което не звучи добре за клетката. И въпросните вещества правят така, че кристализацията, нали, в твърдяването на клетката да се случва много по-меко, така че при размразяване тя да е, остане здрава. Но освен това, голям Голямо предизвикателство е било и размразяването, при което учениците използвали специални наночастици, които действат като микронагреватели вътре в органа God и го затоплят бързо и равномерно в дълбочина, което осигурява абсолютната непроменяемост на вътрешните структури. Така че размразеният орган да изглежда като чисто нов пресен. И всъщност. Не мога повярвам какво слушам в момента. Да, всъщност новият орган успешно е поел бъбречната си функция след около 10 дни след операцията, като това е първи подобен успех при трансплантация на замръзени органи в бозайници. Излично е да казваме, че това може да спаси хиляди животи, тъй като в момента органите, трейността им, в момента в който бъдат премахнати от донора е часове, буквално до 24 часа бъбреците са органите, които издържат най-много. Да. Буквално Огромен, огромен а, напредък е това нещо. Не знам как съм го пропускал, но то mm. наистина може да отвори вратите към дълготрайното съхранение на органи. Да, ами, добре, да, по всичко личи, че да, да, все пак ще има частица от бъдещето, макар, съдейки да, по сегашните събития, нали, човек да не, да, да, да не е много оптимистично настроен. Вероятно, не знам, аз, аз лично не съм, но а, явно а, така нашия стремеж да се отървем от човешкото страдание продължава пълния си пълния си ход. А, и най-вече с последната новина, Никола, с една. Нали, а, хобо, последна. Не, бе тя не е последна, но да, в този сегмент исках да кажа. Ага. То дори не е в този сегмент. Сегмент, да говоря, а, а... Хората си отдъхнаха. хайде, Айде, приключихме. Да. Не, има още. Не им приятели. Е. Все още много, много, много хора умират от Малария и, и... По всичко личи Никола, че и то проблем май върви към разрешаване. 400 000 човека годишно горе долу умират. Скандал. Сега от 230 милиона човека, които се разболяват годишно, като вероятно това е и намаление спрямо а, предишни... Това със сигурност е намаление. Да. Всъщност не е много спорно, не е много mm. сигурно дали е намаление, защото пък сега и населението е много повече mm -hmm. и шанса на повече хора да. да... Като пропорция, нали? Като отнесено, пропорция да? се отнесено, със сигурност сега боледуват по-малко, защото има доста повече мерки. Има мрежи за комари, които са третирани. С специални репеленти и а, пестициди и така нататък. Нали? Какви ли не неща се прилагат, но въпреки това, доста хора умират и то, за съжаление. 61% от смъртните случаи са при деца на възраст между 1 и 5 години, които са най-уязвимата група. И голямата новина от тази година е, че Световната здравна организация одобри нова вакцина срещу малария, която е дело на учени от Оксфордския университет. Тя е предназначена именно за тази така възрастов диапазон, които са най-застрашени за деца между 5 месеца и 3 години, като въпросната нова вакцина Нали, Що не е всичко ново е по-хубаво, но тази конкретно е по-хубава от а, предходната ни, дава много висока ефикасност, около 75%, и освен това е много по-ефтина и лесна за производство, което ще позволи много по-голяма група от хора бързо да бъде обхваната от новата вакцина, което пък веднага а, рефлектира и на огромния интерес от страна на африканските <към> държави. Над 28 африкански държави обявиха огромен интерес, като планират да я въведат още от до година, като то тази вакцина пък вече може би наистина ще ни помогне да се справим с един от най-глобалните убийци в човешката история mm. на Homo sapiens, говоря. Да... Uh... Тя да, хубаво африкански държави има разсъбени да сили, бяхме говорили, че и климатичните промени могат да доведат до това маларията да почне да настъпва и на Север. О, да, да. Със сигурност. It's coming back. Така че тук и ние от развитите страни имаме интерес от тези технологии да продължават да се развиват. Да. Тук сме свикнали на ваксини, които са по 95% ефективни. Uh, така че надяваме се следващата да е още по-добра. Ще бъде, Никола. Първата света вакцина срещу RSV. Разкажи какво е RSV. Респираторно синцитиален вирус, бетко, който бушува в момента и в нашата популация. Един от многото вируси, за които, заради които могат да затворят училище. Това, нататък. е, е нещо, което искам, да кажа тук, нали, обикновената настинка да common cold, нали, но то, обикновена настинка също наричаме десетки различни видове респираторни. Около от 200 различни вируса и бактерии причиняват това, което наричаме обикновена настинка. Респираторно-синцетиалния вирус е един от топ 10, които го причиняват. Mm -hmm. Причинява се заболяване, което е сходно на COVID, което обаче протича доста по-леко, но може да е много опасно при новородени, малки деца и хора над 60 години. Забележи, Петко, тук каква зависимост се хваща, децата се разболяват, родителите са на работа, не могат да си позволят да си останат в къщи, викат бабите, с което не често не им правят добра услуга. Да. А, и сега опитите за да се разработи ефективна вакцина срещу респираторно-сенситиялния вирус продължават над 60 години, като предишния опит, за съжаление, бил доста неприятен, имал неприятни ефекти, включително смъртни случаи при клиничните тестове, така че учениците са били много внимателни при новите разработки. И тази година не просто, че намерихме нова вакцина срещу респираторно синцитиалния вирус, имаме две две одобрени вакцини. Това са RXV на GSK и Abrisvo на Pfizer, като и двете вакцини са одобрени за а, лица над 60 годишна възраст, които, при които смъртността от това заболяване е най-висока. А, съответно, тестовете показват значително понижаване на риска от развитие на инфекция в долните дихателни пътища. Говориме си намаляване с над 80% от, на този риск и намаляване <към> на риска от тежко протичане с над 90%. Супер! Вакцина! Нали? Така. Да. Обаче, има и друга новина и тя е още по-интересна и готина и това е, че една от тези две вакцини, Абриксво, пък се превърна на в първата света предродилна вакцина, вакцина, която е предназначена за бременни жени, която, които те поемат в, третия, а, в втория триместър от бременността, за да повдигнат нивата на антитела в децата си когато те се родят, да бъдат много по-подготвени да се срещнат с конкретно този вирус. Като според Европейската агенция по лекарствата, която бърза да одобри въпросната вакцина и за деца, след като американският регулатор FDA вече го направи, според тях това може да предотврати до 200 000 хоспитализации на деца до 5 годишна възраст само в Европейския съюз. Фантастично. Фантастично. Ами да, ами хубаво, ние с последните новини нарисувахме една картинка на предстоящото ни бъдеще. Представяме си един синтетичен ембрион, който е, така, започва да се, да се, да, се, развива. Съответно имаме няколко десетки инжекции, които с CRISPR вкарат някакви технологии, които го да направят Uberменч. Между време, но му инжектираме и всякакви други вакцини, които предварително, разбира се, са били селектирани от изкуствен интелект. И сме супер. И сме супер. Всичко изглежда топ. Всичко нали? изглежда топло. и Рози. Абсолютно. А, добре, други новини, Никола. Ами набързо ще пребягам през няколко. Една от най-интересните новини в сферата на палеонтологията. И една от, от най-глупавите неща, които сме дискутирали тук трябва да признае, Никола. спомням си даже визията на, тая, на, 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 на този епизод. Е, моята представа за визия беше още по-скандална. Още по но да, а, всъщност, палеонтолози. Изказаха много силно а, и информирано, базирано на данни предположение, че Тиранозавър Рекс, най-легендарният динозавър, а, е изглеждал по доста по-различен начин от този, който сме си го представили и е имал устни, тъй като много често в начинът, по който се изобразява, включително и в а, легендарния Джурасик парк, това е един а, ужасяващ гигантски гущероподобен динозавър, mm -hmm. а, чието зъби стърчат, нали, зъби. Буквално гигантски 20 сантиметрови резци супер остри, директно стърчат от устата му. Оказва се обаче, че според учените това не му прави добра услуга за устната хигиена, тъй като това би довел до бързо разрушаване на зъбите му. И според тях присъствието на устни и увлажняването на тези зъби ще ги направи много по-здравословни, uh -oh. с което той много повече би приличал на един съвременен варан, отколкото на един съвременен бит. Кругодил, да. Колкото и да го разказваш, Никола, Ама... Тирек си имал звучи не, безумно. Никога учените не са казвали, че са били напомпени с... А... С ботокс, че? Нещо. Не, не се слага ботокс. А ботокс. ботокс. А, ето е глуповата визия. Боже, какво безобразие. Хиалуронова киселина. Хиалуронова висам. киселина, не, да. С, значи, не си представи, тиранозаврите са на джунени. Да. Смисъл, те просто. <laughs> а, и все пак тотален, тотален абсурд. Голям пробив петко в производство на твърдофасните батерии, знам, че ти си фен на електрическите автомобили, имаш плагин, да. Имам защото трябва нали, а, да. Но Toyota заявиха, че проблемите с батериите са овър можем да ги забравим, като а, обявиха революция, включително че с едно заре 1200 км ще може да изкарваш. А, чували сме ги да видим. Всички сме ги чували тези неща, да. Но по-интересното за твърдофасните батерии е, че, че, че те ще имат. Може би най-важното е, че те ще бъдат супер безопасни. В смисъл, за разлика от тити които при пробив водят до възпламеняване, често дори при експлозия и така нататък. Твърдофасните батерии ще са много по-безопасни, и освен това според показанията на потребителя на, на производителя а ще могат и да са доста по-производителни. Проблема при тях до момента беше, че производството им беше много скъпо. От Toyota твърдат, че са намерили начин да го правят ефтино. Ще видим кога ще стане. Те твърдят, че първите коли ще се появят до 2027. Други експерти твърдят, че лъжат до 2300. Mm -hmm. Но вече и други производители, включително Volkswagen, фърлят по едно очо. Да, обявиха, че новия Team Go, в който в момента разработват, ще бъде с твърдофазна батерия. А, от какво умрял Бетовен според науката? Сероза. Цироза, <сък> да сполна всичко. Цироза, <сък> точно така. Бетовен си е падал по алкохол, обаче не това е бил основният проблем. Учените са тествали косми от косата му, запазени от различни извъртени колекционери на косми на известни личности, които са показали, че а, Имал е мал шанс. Оказа се, че Бетовен е имал определен ген, който го прави доста по-предразположен към чернодробни заболявания и чернодробна недостатъчност. Освен това, в някакъв етап от живота си той се е разболял и от хепатит Б, в комбинация и с навика му да си подпива всичко това. Е довело до идеалната буря. Повалила един от най-гениалните музикални композитори в историята на човечеството, но специалисти и музикални педагози смятат, че това само показва, че страданието. Е нещо, което винаги е тласкало творчеството, и конкретно в сферата на изкуството. Като а, редица анализи показват, че в края на живота си, след влушаването на неговото състояние, а, неговите произведения започват да стават все по-трудни <съм> за изпълнение от страна на музикантите, които според тях са изражение на това страдание, което изпитва а, композитора. Но за сметка на това те са все по гениални и по- да. какво ни казваш, Никола? Приятели, ако ви липсва вдъхновение, хепатит Б. <същ> е надявам се, надявам се да не е така. Никола, имаме едни дестина минути, в които да покрием мъничката тема за космоса през 2023. -та. Аре, да видим колко експедитивно мога да ги поднесеш, сега. Ох, а ми почваме с космология тогава. Айде. Учените разбраха, че гравитацията взаимодейства с материя по същия начин, както с антиматерия. Това така. звучи като нещо, което би трябвало да сме го знаели. Оказва да се, че не. Експериментът Алфа, част от ЦЕРН, наричан още фабриката за антиматерия в ЦЕРН и източник за вдъхновение на различни книги на Дан Браун, за първ път е показал, че атоми на водород и атоми на антиводород така наречените антиатоми падат с една и съща скорост в земната гравитация, с което всъщност доказват теорията на общата относителност на Айнштайн, който точно това твърди, че антиматерия и материя би трябвало да взаимодействат по един и същи начин с гравитация. Петко, спомниш си какво беше антиводород? обратното на водород, Нико. <сък> <сък> Тоест, <сък> не знае какво е антиводород. А, а, ами, антиводород е атом, който се състои, нали, по принцип водорода се състои от протон и електрон. А, а точно така. А, този се състои от антипротон и позитрон. То, да, окей. Okay, да. Такива атоми вече, значи, това е причината да не сме го узнали това до момента, да не е доказано емпирично, е факта, че ние до момента не сме имали средства, с които да произвеждаме в големи количества стабилни такива атоми, които да ги наблюдаваме, защото те пък като се срещнат с водород, се анихилират, знаеш, се отделя енергия и така нататък. Така че работата с тях е била трудна. Технологично сме разрешили това и вече знаем. Да. Гравитацията действа по еднакъв начин. И на потвърждаваме. На да продължаваме да потвърждаваме това, което Шот, някои хора да твърдят. Да някои хора твърдят, че буквално имало преди това теории, че е наобратно. Буквално ако фърлиш ябълка ще пада надолу, ако хвърлиш анти ябълка ще пада нагоре. Така че поне тези теории ги хвърлихме в кофата вече. Да, Окей. Okay. Сега гравитационно-вълновия фон е също важно откритие в uh космологията. Това е едно от най-големите открития в космологията въобще през последните десетилетия. Това също се случи миналата година. Учени доказаха въпросното наличие на този фон, Какво представлява той? Ами най-общо и прозаично казано означава, че Вселената е изпълнена с вибрации в самото пространство време, подобно на космическа симфония, която се носи в всички части на Вселената, които и, и всъщност не е много ясно, кои ги поражда тези вибрации. Гравитационните вълни знаем, те се причиняват от някакви мащабни космически явления, примерно сливане на неутронни звезди или, или черни дубки, но този гравитационно-вълнов фон е по-различен и, и се разпространява навсякъде. Той е много по-нисък по интензитет от а, гравитационните вълни, които засичат Лайго, Върго и, и, и различните гравитационни детектори, а, но пък е наистина във всички посоки. За да го установят, учените, са тествали а, тези своеобразни фарове в космоса, наречени за които знаем, че а, те са изклю... по изключително точен начин а, се излучват техните пулсации, точен имам предвид, че те преди изработването на съвременните атомни часовници са били най-точното нещо, което да. човечеството е знаело. защото те буквално варират през абсолютно точен интервал и учените са изследвали така една огромна база данни от Години изследвания на такива пулсари са разбрали, че всъщност те не са толкова точни, от време на време изостават или пък напредват в някои моменти. Според тях това не се дължи на пулсарите и на това, което знаем за тях. Не трябва да го променяме, а по-скоро самото пространство, време между нас и пулсарите варира заради такива своеобразни вълни, които се mm -hmm. разпространяват. И това е въпрос на гравитационно вълно фон, който според астрономи и специалисти отваря напълно нова област в космологията, която би трябвало да се нарича гравитационна астрофизика и може би ще ни помогне да разберем повече за това как работи природата на тъмната енергия, тъмната материя и самата вселена. Да, ще светнем най-накрая. Да. Добре. Старшип излетя. Yep. Излично е да го казваме това. Най-новото там е, че от SpaceX не спират с тестовете, и въпреки че още не са получили одобрение от Федералната авиационна агенция, а те обявиха, че имат абсолютно пълна готовност да извършат следващия си тест още през февруари. Ще видим дали това ще се случи. Но вероятно, ако не в феврари, то най-много, най-късно след няколко месеца. Тази година бяха изстреляни две много важни мисии на Европейската космическа агенция. Всички сме европейци, трябва да се гордеем с тях. И всъщност това бяха едни от най-амбициозните мисии, конкретно мисията JUS, изстреляна на 14 април на борда на поредната, на последната, всъщност Ариана 5, вече няма Ариана 5 ракети, даже да. и на склад. А, представляваше и най-голямата и амбициозна мисия на Европейската космическа агенция до сега, целта на космическия апарат е да достигне най-голямата планета в слънчевата система Юпитер, където да изследва три от четирите най-големи спътника, по-известни като Галилеевите спътници, защото те са можеш да ги видиш и с бинокъл и. Първият телескоп, който е използвал Галилей, всъщност е бил горе-долу като бинокъл. А, като, като способност да увеличава и затова той успял да ги види, да ги наблюдава и да наблюдава динамиката им на орбитиране. та да конкретно той ще изследва трите спътника Европа, Ганимет и Калисто, които са може би най-интересните спътници, защото се смята, че под повърхността им на трите има океани с течна вода. Конкретно за Европа се знае със сигурност, че има повече вода, отколкото има на Земята. Повече вода, отколкото има на Земята във да, всичките океани и да водни басейни. Да не се окаже, okay, че има и повече риба. Ще <laughs> да видим дали трябва да го наречем риба. Не риба, друго ще. Не е риба. Лави. Риба в цаца. цаца. Да. Добре. А иначе ще пристигне всички, предполагам, след това обявление, чакат с нетърпение да видят първите кадри от въпросната мисия. Тя ще пристигне в орбита на планетата около 2031, така че въоръжете се с малко търпение. Евклит беше изстрелян, това е друга важна мисия, космически телескоп. На 1 юли всъщност стартира мисията на този телескоп. Той мест по-късно се установи в Лагранж 2 точката на 1,5 милиона километра не е много близо, но горе от там, където и Джеймс Уеб. Основната цел на въпросния телескоп е да хвърли повече светлина. Това е много забавно за телескопи да върля светлина, но такъв е израз, за да свърли повече светлина върху происхода и еволюцията на тъмната енергия и тъмната материя. Като забележи за целта, апарата ще направи една от най-деталните триизмерни карти на една трета от небосклона, като за това, в този процес, телескопа ще заснеме 2 милиарда галактики, като ще събере данни за до 10 милиарда години назад във времето. А много интересно, ще видим какво ще ни разкрие. Обещава, обещава много, наистина, да, да разберем повече за тази тъмна енергия да. и тъмна материя, които са огромни дубки в нашето познание да. за Вселената. И космическа агенция на годината 2023 година. Кусм... Е, <relacionic employment livest> представям си го с една Чуш! лента. А, имаше, имаше години, между другото, в които мис. Вселена беше индийка, аз спомням, беше Имаше, много красива. Да, да. Е тази година мис космическа агенция е безспорно индийската космическа агенция Исро, която реализира страшно много успехи, най-много успехи в цялата си история. Първо мисията Чандариан 3 превърна Индия в четвъртата държава в света, приземила апарат на Луната и единствената успешно приземила такъв на Южния полюс, с което те изпревариха щатите Петко. Yep. А, а, освен това имаше мисията и ровър, Целя един лунен ден на мисията, след което скоро постижно почина заедно с Роувера, но това не умалуважава огромния успех, особено на фона на доста мисии, които на две други мисии: една японска и една руска, която претърпяха фиаско, фиаско горе-долу по същото време на годината. Броени седмици след това обаче, тъй като ние си помислихме, това беше всичко, което видяхме от Индия, повече няма да чуем за тях следващите 10 години. Не така бяха, на същото мнение, бяха индийците. Мест... Седмици. Не месец, седмици след това успяха да изстрелят успешно първата си космическа слънчева обсерватория DTL1. И освен това, в края на годината пък завършиха първите тестове на бъдещия си пилотиран космически кораб Гаганян, който през началото на 2024 се очаква да извърши първия си орбитален полет без екипаж, а до 2025 година да е първия полет с екипаж. Ще видим дали индийците ще изпреварят Боинг и техния Старлайнер. Да. Това е голямата битка в момента. Да, май така изглежда. Това затвърждава наистина позициите на Индия като една от истинските сериозни космически сили. Астероиди изследвахме петко тази година. Mm -hmm. Доста. Какво научихме за тях? Ами, първо <съща> ще научаваме. Научихме <съща> доста, но най-интересното според мен беше, че на 24 септември мисията Озирис Рекс стана едва вторият инструмент, който успя да върне проби на Земята. Пробите от астероида Бено, който се описва като един от най-опасните астероиди, познати на човечеството. Говорили сме си преди, който му е интересно, защо го нарича така, може да си провери. А иначе, пробите. Още тогава американците обявиха, че ще бъдат споделени с учени от цял свят. Това, което не знаехме обаче е колко са тези проби. И всъщност, малко след приземяването в пустинята, какво, какво се случи, учените го събраха. Много сложна процедура на прибиране на апарата, вкарване в такава неутрална азотна атмосфера и така нататък. Обаче, оказа се, че. Лунен прах има по външната част на апарата. Тази част, която е контактувала, но не е събрала. Астероиден право... прах, не е лунна. Астероиден да. прах, извинявам се. И, и този прах се оказа, че никак не е малка. Им отне е доста време да го съберат. 70 грама събраха от външната част, което е супер много. А, на фона на няколко грама, които върна мисията Хаябуса на Япония. Okay. Хаябуса 2. А, повече от 3 месеца. След това се опитват учените от НАСА да отворят вътрешната капачка на капсулата, за да видят какво всъщност са събрали. Там трябваше да има освен прах и, лун, и, и астероидни скали. И три месеца не могат да отворят. Защо, Петко? Еми, типичен проблем, който се среща и извън космическата агенция. И това е, че две от рапитките, които се използват за завиване на апарата, те са били над 20 такива рапитки, две от тях са заяли. И не мога ги добре, разви... ме, нямат ли винтоверт да <laughs> Каква значи заяле? Ами, подозирам, че да вкараш винтоверт. Стандартните винтоверти няма да работят много добре в Азотна атмосфера. азотната атмосфера. Пък и вероятно не е било много удобно на операторите да работят mm. вътре в въпросните боксове, в които се намира апаратата. Три месеца има от него да намерят подходящия инструмент, с който да ги развият. Това което не знаем колко грама има вътре неща, още не са ни казали, но вече знаем, че са го развили, така че нещата вървят чудесно. Сега, междувременно, какво се случи с апаратът? Защото това беше само капсулата с пробите. Апаратът петко претърпя истинска, а, своеобразна революция, защото той беше преименован, вече не се казва Озирис-Рекс, а се казва Озирис-Апекс и беше насочен към друг опасен астероид, който да изследва отблизо, защото има достатъчно а, гориво на борда и може да се достигне до него, става дума за астероидата Пофис, който също се смята, че може да ни джасне в а, близко или подлечно бъдеще. А, друго за астероиди на 13 октомври тази година беше изстреляна важната мисия Психея, която беше е насочена към металният астероид със същото име, с диаметър 220 км, който е много богат на желязо и никел. За този апарат се смята, че някога, за, за, този астероид се смята, че някога той е бил ядрото на протопланета. Така че това е чудесна възможност ние да изследваме как изглеждат ядрата на големите тела, тъй като не можем лесно да стигнем до нашето. Има което... своеобразен планетарен ембрион. Да, първи изучав. снимки от мисията Луси, която трябва да изследва няколко двойки астероиди и <към> някои от така наречените, о, как се наричаха троянци, mm -hmm. в, такива астероиди, които се движат по орбитата на Юпитер, ама са зад него а, или пред него, съответно. Така че и, и там видяхме много интересни кадри, много интересни изненади. Оказа се, че единият от астероидите всъщност са два астероида, пък в последствие се оказа че вторият, по малки астероид, състои от две тела, които са слепени едно за друго, изобщо неща, които няма как да знаем, да. ако не се бяхме приближили толкова. А, иначе, ето малко новини, вече новини от тази година, да не кажете, че ви говоря само за стари работи, които вече сте чували. Изстреля се първата ракета Вулкан или Вулкан на United Lunch Alliance голямата ракетна, американска ракетна компания, която към края на годината обяви даже, че е запродан. Така че Петко, ако искаш ракетна компания, сега е момента. Точно така ще си вземе ULA, ако ни подкрепите. А, има невероятни кадри от изстрелването, но това беше най една от най очакваните американски ракети. Това е новата ракета Vulcan Centaur, която беше обрудвана с два двигателя BA-4 на Blue Origin на твоят любимец Джеф Безос. Тези двигатели бяха забавени с поне 5 години от предварителната разработка и това. Uh, доведе до редица трудности, като например, uh, американците побързаха да пенсионират ракетата Атлас 5 да. и Делта, преди да имат налично. Наличен заместител. Това не знам, предполагам, нещо ти напомня. Uh -huh. Например, ситуацията с Ариана 5 да. в Европа също се случи и на американците, докато при тях обаче това не е голям проблем, защото си имат SpaceX. А, при нас, европейците, това е доста по-голям проблем. Но въпреки всичко, ракетата излетя на първия си полет абсолютно безпроблемно. Справи се прекрасно. Това се случи на 8 януари. В ранните часове на 8 януари беше предвидено, между другото, за коледа, обаче се наложи да, да бъде отложено малко. А, иначе, много любопитно е, че а, не беше демонстрационен товар. Т.е. първото изстрелване на нова ракета обикновено се използва или демонстрационен товар, или е празна. Да. Обаче тук доста по-смело поступиха от ULA и те изстреляха истинска мисия на борда на ракетата. Това беше. Мисия, която дори е важна за щатите, това е първата мисия от много време на сам Американска, която се отправи към Луната с цел да кацне на нея. А, разбира се, това става дума за мисия на частната компания Astrobotic, мисията се нарича Peregrine 1, което не знам, скитник едно ли би трябвало да се проведе нещо от този сорт. А, това е... А, буквално първата част на мисия на САЩ с предвидено кацане на Луната от 52 години насам. Mm. Целта е била Южния полюс, на който казахме, че индийците вече ги изпревариха. А, на борда въпросната мисия имаше 20 различни товара и приземяем апарат. Та Научни инструмента са на НАСА. Те са използвани за характеризиране. Трябваше да се използват за характеризиране на средата на лунната повърхност след кацане. А, като за целта за качването на тези пет научни инструмента от НАСА си плащат на Астроботик. Много интересни взаимоотношения започват да има НАСА с частните компании. А, три от приборите ще търсят. Летливи вещества в лунната атмосфера, която е супер тънка, все едно почти я няма си представи. Другите ще измерват радиация в орбитата и на повърхността на Луната. Това е имало още на 6 на държави на ракетата? Мексико, Германия, Великобритания, Унгария, Сейшелските острови, Петко и, и Непал. Всякакви штуртури имаше на борда, включително парче от Еверест, забележи, за което е. Продължение на някаква доста противоречива лична инициатива на един астронавт на НАСА, който през 2010 година е отнесъл Луни скари на Еверест и сега, сега връщат... правим обратното, връщаме жеста, Боже занасяме парче от Еверест на Луната. А, и освен това, два много интересни товара на две компании, Elysium Space и Celestis, които са известни с това, че организират космически погребения. И конкретно такива, в случая искали да направят на луната повърхност, техните, техния товар съдържа капсули с кремирани останки на редица хора и ДНК изолирани от други покойници, след които звезди от Стар Трек, членове на семействата им, както и генетичен материал на няколко американски президента, включително JFK. Да. Така че всичко изглеждаше чудесно. Но се взеха един все още жив президент да се откачат горе там. Да... Цялото това фрик шоу Петко трябваше да стигне до луната, обаче Имаше карнавал. Обаче се развали. Развали а, се усещането за успех на ракетата Валкан Кентавър, защото мисията Перегрин 1 имаше много сериозни проблеми. Малко след изстрелването се оказа, че мисията не може добре да насочи апарата, двигателите на апарата не могат да насочат соларните панели по правния начин към Слънцето, така че то да. Попада директно и да зарежда батериите. А, малко по-късно от компанията обявиха, че са преодолели този проблем, като са въвели софтуерни команди, които карат двигателите да извършват компенсаторни маневри, за да могат mm -hmm. да държат апарата насочен към Слънцето. Обаче се оказа, че това са само е, по-малкият им проблем. Няколко часа по-късно от самата компания обявиха, че са установили теч в резервуара на приземяемия апарат, който не е много ясно на какво се дължи, вероятно някакво покачване на налягането, течът е бил в окислителя, така че а... <къкък> в този момент компанията са разбрали, че Луната е извън плановете вече. А, този... а те ще се пробват и да го върнат този апарат? Ще с ще е цирк. Той се върна, петко. Ще стигне минем там. Това е изтичане на гориво, тъй като горивото, когато изтича, то е под високо налягане, като изтича, той е като дюза, като <му> още един допълнителен двигател. Това води до нехарактерно завъртане на апарата, което в, в космоса, където нямаш въздух, продължава да се поддържа. И съответно двигателите трябва да се пускат периодично, за да компенсират това въртене, да го няма, защото то е нежелано. И съответно те установиха, че по този начин, както и като се изчисли непрекъсната загуба на гориво, имат гориво само за 40 часа. Какво направиха те, отказаха се от кацането, разбира се, не че имаха някакъв избор. Uh, Но опитаха да активират веднага всички инструменти на борда, докато все още има ток и възможност за това, за да съберат възможно най-много данни, докато все още апаратът работи, uh, и в крайна сметка, апаратът изгоря в земната атмосфера на 18 януари, което спрямо датата, която записваме е ония ден, uh, скоро постижно изгоря, за съжаление поредният опит на американците е да изпратят автономен апарат на Луната. От толкова време на сам знаеш колко между другото автономни апарата са изпратени, са извършили кацане автономни апарати на Штатите през цялата история на Космическата агенция, колко такива са успели успешно да кацнат на Луната. Аз не мога да се сетя за нито един. Като говорим автономни, Аполо мисиите не ги броим. Нали не така? ги броим, да. Те са с хора. Аз ще кажа нула. И ще си прав. Ну, истина. Нула. Зеро. Така че това със сигурност. Така със сигурност им тежи. Ние сме свикнали, разбира се, да виждаме успешни мисии и забравяме колко трудно е всъщност. Колко трудно е всичко в космоса. Космос, <coughs> Space is hard. Нали? Това е едно от нещата, които много астронавти. Буквално е рокет Science, нали? Абсолютно, <coughs> да. Така че а, надяваме се, астроботик да се съвземат от тежкия провал. Едно от нещата, които им прави чест е, че непрекъснато споделяха ап апдейти покрай. Това, какво се случва с мисията, как се развива разрешението на проблемите. Супер открити бяха, което е супер. А, и беше много интересно и важно за космическите ентусиасти, като нас, да проследим точно какво се случва. А, но пък а, опитите на американците не свършват, защото след няколко седмици буквално нова американска частна компания Intuitive Machines ще изпрати нов. Приземявам апарат, нова си, така че това ще го проследим наживо през тази година, за да видим там какво ще се случи. Надяваме се да е успешно. а Иначе по отношение на лошите новини, от, свързани yeah, с луната, една такава, която аз малко през. Чакай през... малко, извинявай само, че се връщам. Виждам ли правилно, че на Intuitive Machines в момента има е, е брандното с известна марка дрехи? Не мога да ти кажа, Петко. Съм Това мисля... е известна марка дрехи. Така ли е? Да. Еми, вау! Вече първия, и това ще виждаме. Бил борт на Луната. Да, Jesus. добре. Хубаво. Yeah. А, да, абсолютно е така. Или, или се бъркам. Не знам, не знам. Нека, нека и нашите слушатели или там хората, които гледат в тубата да погледат и да някой, кажат. Но... Някой да трябва да зумне и да погледне, да видиме дали наистина, дали наистина. Мисля, че, мисля, че такъв е случай. Компания а, за дрехи ги спонсорират. А... Хора Хор... никола, хора на Луната ще има ли? Боже, има и тума, ще Тексас, има, бе. А? Ама няма да е скоро. Да, значи аз виж, виж през, през смях я споделям тази новина, защото според редица медии това наистина е новина. Аз съм потресен. Това не е новина. Петко и ние и всички наши слушатели че няма да се го знаем чудесно да. това от поне 3 години и това е, че Артемис няма да се случи в срок и всъщност от НАСА направих официална прес конференция в началото на тази година, където присъстваха и първите астронавти, които трябваше да бяха обявени, астронавтите, които са екипажа на Артемис 2, те присъстваха на тази прес и обявиха отлагане на мисията от тук на сетния и всяка от следващите, с поне една година. Съответно, Артемис 2 се мести от края на 2024 за средата на 2025-та. В никакъв случай няма да се случи това. Аз казвам 2026-та най-рано. Съответно, Артемис 3 се премести и той с около една година. А, забавенето според експерти се дължи най-вече в забавенето на дизайна на приземямият апарат и а, забавенето в а, прогреса на SpaceX с а, техните тестове, като вероятно от нас първо ще искат от SpaceX да демонстрират не просто излитане на Starship, а миредица други тестове, маневри в космоса, като едно от най-сложните ще бъде. А, презареждане на гориво в космоса, което никога не се е правило до момента. И другото е, че със сигурност Старшип, ако Старшип се използва за кацането на Луната, той ще трябва да го демонстрира без хора. Той ще трябва да отиде, mm. да кацне леко, меко след което да поседи известно време и да излети обратно в космоса и да се върне на орбита, която обичайно бихме очаквали капсулата Орион да се върне. Едно време хората, хората да бяха по-смели. Какво стана сега, не знам. Ами всички експерти по-скоро твърдят, че проблемът не е толкова с това колко са смели хората, ами и с това, че планирането на мисията Артемис ги е направило свърхсложни. Ммм. Mm -hmm и те в момента са обект на редица коментари и критики от страна както на експерти, така и вътре в Конгреса, нали, конгресмени се обявяват, вече забелязват големите проблеми в начина по който е планирана тази китатите, мисия. Китайците ще ги спреварят, ще виж. И, Именно това е най-големият двигател в момента. Mm -hmm. Започват все повече да се чуват а, гласовете на хора, които казват, че не бива да допускат китайците да ги изпреварят, с което вече официално официално сме в а, новата космическа надпревара. А, така че очакваме да видим какво ще се случва. 2024 ще бъде преломна година за мисията Артемис и според мен. Не, съществена част от мисията ще бъде препрограмирана и преобмислена, защото ако остане по същия си начин... Просто няма да се случи. Те астронавтите, които са подбрани за мисията, буквално остаряват пред очите ни. Да припомним, че мисията Артемис... Първата жена, реално, ще касна на луната повърхност и предполагам, че и тя ще е човека, който първи ще положи крак там, надявам се, нената история да се развие по-добре от историята на Валентина Терешкова, която да припомня все още е жива и е депутат от Руската дума и е тотално изплискала бидона вече. Да. А, но това, това е, това е друга, друга тема, но просто да, за тези за от вас, които има любопитно, проверете какво прави и мисли в момента Валентина Терешкова не, не, не е готино, за съжаление. Ами това беше Петко от 2023-та, малко М -м. включихме неща от 2024-та, специално за хората, които имаха търпение да ни слушат до края. Супер! И ще продължаваме в същия дух и... Следващите ни предава. Точно така. Ами добре, Никола, а, благодаря ти много приятелю, за така добре поднесената информация. Изискаше много енергия, особено имайки предвид, че си докара мини комоци, облъскайки се в климатик преди да преди, преди. Загуба записа. на кръв е. Загуба то... на кръв, то беше тук касапница. Правим всичко за вас. Кръвта си даваме. Точно така. А, вие не си давайте кръвта. А, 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 може да ни помогнете в сайта Patreon.com на черта рацио или да влезете в www.рациоb на клонечерта сапор да си купите книга, да разкажете за нас, да се абскрайбнете, да лайкнете, да ударите камбанката и всичко останало. Благодарим ви много за подкрепата, благодарим и на нашите приятели от Ontotex, че подкрепят нашия месец на данните. Това е. До следващия път, приятели. Чао.